Здравейте, тиктокачи, здравейте, коле гурбетчи, добре дошли в модното предаване на Гурбет ТВ. Една копродукция на Гурбет Медия. Хади бахим, готови ли сте за лятната колекция на Примарк? Готови сме, Гурбетчио, обаче не е страх от цените, че са много високи. Хичта не те е страх, аз съм тук и ще ти покажа цените преди да идеш в магазина. Да си имаш малко представа от тях. Хади бахим, пускай кафенцето и в днешното видео да те карам в Примарк. Да ги видим цените на гащета, потници, тениски, блузки, окли и полички. Днешната ни цел е Примарк Дортмунд. Затова пак чанта рамо и на път. Хади бахим, хващаме влака за Дортмунд. Дай да ти дам малко сведение и за Дортмунд. Това е третият най-голям град в провинция Северен Рейн-Вестфалия, след Кьолн и Дюселдорф. Населението е около 600 000 души, основано още през 880 година. Та през града минава река Рур и Дортмунд има най-голямото речно пристанище в цяла Европа. Най-голямото речно пристанище. Разбрах, Курбичио. Браво. Та първият официален документ за създаването на Дортмунд, както ти казах, е от 880 година, когато е било все още едно малко селце. Иначе градът сега е 8-ият най-голям в Германия. По време на Втората световна война близо 70% от сградите са унищожени напълно в града. Преди около 100 години градът е и важен център за добив на въглища. С кодовата дума Дортмунд започва и операция Барбароса през 1941 година срещу Съветския съюз. Стига толкова хартии, Гурбетчио, карай ни към магазина. Хайде, Вахим, идвай. Хайде, и сме на Банофа в Дортмунд. Магазинът на Примарк е директно от среща на ЖП гарата. Не го разбирай директно. 500 метра да кажем, ади бахи. Да ти покажа и малко цени от H&M. Едни шорти, бермудки, 30 евро. И такива неща. Такива блузки. Качи пара се да ти види. 25 евро. Все едно са изгорели на слънцето. Един такъв цвят имат. Бих ли дал 25? Абсолютно не. Какво струват пръстените? Ами 300 евро. Бяло и жълто злато. Хайде, Примарк. Ей ти тук едни полички, които можеш да облечеш на такото. На плажа. Летни ризи на промоция. 11 евро. Тениски на Меси. Да ти види цената. 16 евро. Шапка за морето. Качи пара 3,50. Взимаш едно и такова за детето. На цена само 8 евро. Това е скъпо. Комплект дрежки такива за децата. 13 евро. Други са такива с кащета и тем подобни. Пак 16. Гащета за плуване. 11 евро. Скъпо е да е. Те предбяха по 4-5 евро. Такива потници. 12 евро. Едни такива шапки 7 евро. За 3 евро има едни такива блузки. С дълъг ръкав. Свалени от 9 на 3 евро. Е такова нещо. Риски за плажа. Горе-долу предполагам всичко е на една и съща цена. 12 евро. Толкова. 12. Маратонки. На цена 18 евро. Белите са на 20. Едни такива дамски дрежки 16 евро. Едни такива дънкови якета. Това са дамските. На мъжки етаж нищо интересно няма. От 20 на 14 евро. Има и бели тук. И те от 20 на 14 евро. Добре изглежда. Панталони. Дамски пак. Извинявай, че ти показвам само дамски, ама на мъжките видя, нищо няма. 20 евро. Едни такива къси полички. Пак дънкови. 18 евро. Едни такива елечета. Колко пари е това? 28 евро. Една такава дамска риза. 15 евро. Такива тентени, ментени и разни работи.
18 евро. 36 евро. Панталони, ги тука са. 26 евро. Едни такива спортни дамски. 18 евро. Както иде. Иде зима, айде. Избери се едно и такова. Свалено от 19 на 10 евро. Такива зимни блузки си избери. През лятото ще си купуваш зимни дрехи, защото са на половин цена, а през зимата ще си купуваш летни дрехи. Ади бак има една тактика от гурбетчета. Едни бели дамски панталони на цена 13 евро. Комплект бански. Качпара гурбетчу на цена само 3 евро. Комплект бански дамски. Взем си една такава чанта примерно за плажа. Там си слагаш червила, това, разните зангърти. 10 евро. Ади баки. И всичко това се побира в тая черната чанта. Колко пари? 17 евро. Стига. Бая скъпо. Да не забравяме очилата. На цена само на цена 3,50. Някои са за по 2 евро. Естествено трябват тия джапанки. Колко пари? 2,50. Едни такива джапанки 2,50. И една риза в цветовете на джапанките. За 12 евро. Кой каза, че гурбетчета не разбира от мода? Едни такива сладки чантички имаш. За по 4 евро. Hello Kitty. Вземи на гаджето си едно портмоне от змийска кожа. 4 евро. Ети три гащета на цена 8 евро. Такива едни секси дамски. Ще ти трябва една тока сигурно. Една такава панделка, 3 евро. И гаджето е готово за нощта. Дай сега да си вземеш и едни маратонки. Да идем до Дайчман да видим там кой има. Ети тук маратонки на промоция 30%. От 54, като свалиш 30, остават към 35 някъде май. Време е за сандалети. Ейте, 30 евро. На марката Докерс. От 94, 30% като свалиш към 60 евро някъде. Дай да видим на мъжките кой има. Скичерс. 70 евро. 60 евро. 60 евро. Всичко е 60 евро. 64. Тук има едни такива за 80. Аз съм футболист, трябват ми бутонки, крампонки. Ейти на Адидас. От 44, 20% имаш намаление и към 35 евро. 30 евро на 15 евро, адиваки. Ейти такива малко по-официални, 30 евро. Демек 24 евро с отстъпката. Сега детето като види, нали ще каже: тате искам това, тате искам това. И ти не можеш да откажеш и плащаш за това 50 евро. Адиваки. А за момчето, естествено, Виктори. 25 евро. Виктори, ама мисля, че си добре тая марка. Взимаш му едни бутонки на момчето, 30 евро и го правиш футболист. След време ще си избие парите. На Adidas едни такива леки летни обувки, 50 евро. Какво е това, де? С 20% намаление. От 140 демек на 110. От 130 пак на 130. Това няма намаление. Nike Socks. В Интерспорт сме за по 170, 180, 160. Хитър. 160. 170. 180. Дай да те поразходя малко към центъра сега. И сме в Зара. Дай да видим какво е интересно. Ей, те една риска.
40 евро. Скъпо. Панталон. Миксел. Цена няма цена. По 45 евро са. Тениски. 40 евро. Сериозно. Плажни шорти такива. За по 30 евро. Как ти се струват? Това тук са с 40% намалени. Само за 14 евро. Виж, 13, 14, 15. Горе-долу е добра цена. Ама това 30, 40. Доста и такива работи, брат. 15 евро. Дай да видим и парфюми малко. В магазин Мюлер сме. Бос. Нур. Не дадоха да снимаме парфюмите в Мюлер. Вика, забранено е. Викам, окей. Обаче успяхме да се напръскаме поне. С парфюми за по 150 евро. А сега сме в Ню Йоркър. Този магазин ми харесва, защото цените са доста ефтини. Ефтини и горе-долу добро качество. Тениски с щампа на Лос Анджелес. Качпара. Веднага ти показвам. 10 евро. Виж, има едни такива интересни риски. 13 евро. Някакви такива маратонки. 30 евро. Виж сега. За 30-40 евро ставаше една такава манекенка. Очилата са 9, кърпата е 5, връзката за ръка е 4 евро, синджира за коремчето е 8 евро и ставаше едно такова